Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, приятели! Днешният епизод на Реално за емоциите с Мартин Вихрен. Наш гост е Иван Василев от Capital Estate. Той е занимавал от 2008 с недвижими имоти, а от 2014 си има собствена агенция Capital Estate, която оперира в България, в Бургас, не само с български клиенти, но и с чуждестранни клиенти. Здравей, как си? Здравейте, радвам се да ви видя, много добре. Още един специалист при нас в имотите. Днес в Бургас отново ще си говорим за бургаските имоти, как върви бизнеса тук, какво точно предпочитат клиентите да купят. Разкажи малко за себе си в няколко минути. Здравейте на вас и вашите зрители. Казвам се Иван Василев, управител съм и собственик на агенция Capital Estate. Както споменахте, нашия основен офис е в Бургас. Занимаваме се предимно с ваканционни имоти по Черноморието, също така с градски имоти в Бургас. От около 2 години започнахме да се специализираме и с имоти в планинските курорти, в спа курортите, включително Пампорово, Велинград. Решихме да излезем извън зоната на комфорт. Така известно време обслужвахме райони по-близко до морето, но човек, за да се развива, трябва да направи различни неща и така ни дойде идеята да се занимаваме и по-далеч от Бургас. Започнах в недвижимите имоти в началото на 2008 година, когато беше първия по-сериозен бум в нашата дейност. Оказа се, така като погледнем назад във времето, че това беше края на първия сериозен бум. В края на 2008 година, няколко месец след като бях започна така наречената икономическо-финансова криза, която дойде от Западна Европа и Америка към България. Доста от моите колеги в агенцията, в която работих тогава, тя беше в София, все още и те се занимават активно на пазара, поздравявам ги за което, но тогава много от колегите, които имаха по 2-3 години стаж в тази дейност, се изплашиха от идващата криза. Някои от тях спряха да се занимават с недвижими имоти, отидоха продавачи в супермаркети или някакви други дейности, а пак на мен точно обратното ми беше интересно, все пак няколко месеца тогава бях започнал и приех всички трудности като предизвикателства. Търсих литература, която да чета. Тогава все още имаше интернет, разбира се, но не беше така популярно за достъп до информация на брокери. Ето, за съжаление, тогава още нямаше Реалистимо. Търсихме други способи да се обучаваме, да се образоваме. Нямаше още и курсове за брокери и недвижими. Sample complete. Ready to continue?